Дай! Ася! Давай! Пуста! Libre! Черно море! Ча! Айде! Пусни кючек! Пускай кючек! Не дева! Не дей го паркира там! Айде, Лиляне, ти си! Айде, так! Еха, дай! Мечка! Давай, Дубай! Така! В Дубай! Айди, Жоре, инче! Газ! Така! Ала, катана, женка! Давай, Дубай! Дубай, тема федерация! Газ, газ! Ире, тема ултото! Тесъм! Чакай малко сега. Жан юкар, да. Жани? Жан кела. Чакай да пинова. Аре бе, пи! Я пи! Не насло, напред, отпред да снима да го ева газа, отпред. Той снима тебе. Атака! Ама насло да бе. Атака! Хай! Доманьо! Хай, каза! Ау, ау! Макар! Браво! Така ме пълни с душата, Дай! Ебали майката. Бах, тия движения. Не снимат! Снимат, мала! Ай, снимат мала. Стига, няма, аз си пиша се тук. Та снима. Не. Балет Магадан! Айде! Балет Магадан, давай! Давай, Славчо! Давай, Славчо! Ау! Мечка! Лягай! Ага! Опа! Овенци! Давай! Е така! Оха! Чакай! Чакай се пусна! Бъдето телевизор се бава! Не съм аз! Айде, не съм аз! Не съм аз! Не е той! Айде! А сега, пусни ма! Опа! Айде, помпа! На гачето за палката, виж, на гачето за палката, Джоба! Гърдава! Те ми го челява!
Обършено са тева. Харе дева. Черно море, майко му добре, татко му добре. Всички му добре, гъбга дупка. Татко му добре, Еля му добре. Внимание до телевизора тогава. Кома снимаш тогава пред пичала ми. Вай! Ето! Ето! Ау! Набавят ма пени да бъде. Де са пен? Хай! Бе, ма сега са ми бе, коми искаш го? Давай! Газ! Атка! Айде, пянки! Браво, Янко! Браво! Само ти се! Браво, Янко! Ako izveštvila kompresa, a še ti napravda sam angesa. Ako izveštvila kompresa, a še ti napravda sam angesa.